От днес в следващите 6 дни Разлог става домакин на инициативата "Всички наши таланти". Проектът е международен младежки обмен, чиято тема е изкуството и начините, по които младите хора от различни държави го разбират и изразяват чрез талантите си. Участници по проекта са младежи между 16 и 30 години от България, Румъния, Гърция, Италия и Испания. What's your name? Maria. Откъде си? Where are you from? Spain, Toledo. Испания. С какво ще се представиш на "Всички наши таланти" днес? What are you going to present during the project All Our Talents? About all our talents, my issue, or my point of view, is about theater, visual theater, with movements and paintings. Значи, това, което аз ще покажа тук по време на "Всички наши таланти", тъй като се интересувам от театъра и театъра, всъщност движенията и визията ми за театъра. Председателят на Сдружението "Международни инициативи за сътрудничество" Костадинка Тодорова, организатор на проявите, сподели, че ще бъдат организирани и проведени няколко уъркшопи на тема музика, приложни изкуства и театър. My name is Diana. Откъде си? Where are you from? I'm from Romania. За първи път ли идваш в България? Is this your first time in Bulgaria? No, it's not my first time. I have been in one excursion in Veliko Tърново, and after I came here in APV, also in Разлог, and it's my third time. Преди това бях във Велико Търново, после бях на правителна среща в Разлог и това ми вече втори път в Разлог, така че вече съм 3 пъти в България. С какво ще се представиш на "Всички наши таланти"? How are you going to present yourself at All Our Talents? How are you going to participate in All Our Talents? I am the group leader from Romania, and I am representing my participants, everything that we do, about our talents, about everything here with the other participants from other countries. Аз съм груповия лидер на групата на румънците и всъщност ще участваме във всички дейности, които са по проекта, заедно с всички румънски участници. На младежите ще бъде предоставена възможност активно и равноправно да участват в планираните дейности, да споделят своите идеи и ценности и да разкрият талантите си. Ще бъдат организирани тематични срещи с млади хора от региона, посещени на културни забележителности и открит панаир на таланти и култури, където участниците ще предоставят културата си чрез изкуство и ще се запознаят с културата и изкуството на страната домакин. Да, наистина това го организираме за пръв път. Организирали сме много други мероприятия, а до сега всичко е било извън рамките на Разлог, но този път решихме да бъде в центъра, да бъде на открито, за да може да бъде достъпно за много хора и за местната общност, да запознаят с това, което ние вършим като неправителствена организация и да промотираме различните форми на изкуство, като възможност за работа с младежите и за възпитание. А с какви изкуства ще се представяте на "Всички наши таланти"? Имаме всеки ден различна тематика, тематични са дните. Първия ден ще бъде музика и танци, след малко започваме работните срещи, workshopите. Утре ще представим театър и различните форми на алтернативен театър. Други ден ще имаме приложни изкуства и накрая едно финално събитие, което ще представи работата на работните групи и на workshopите като завършена творба.